България е призрачна страна. Тук живее магията. Докато България опустява, на мястото на хората се населват същества от подземния свят. Стотици села, в които е кипял животът, вече ги няма на картата. Но скелетите на къщите са там и покрай тях се случва нещо. Днес филмът ни тъне в мистика и легенди. Караконджоли, таласъми и самодиви, лепрекони и еднорози щъкат в едно изоставено българско село. Толкова изоставено село, че до него няма път. Пътят е погълнат от джунглата, така както последните бабички в село Шишенци са погълнати от невероятните истории на бедната, мила, северозападна България. Една призрачна страна. Какво е имало тук? На гробищата в Шишенци сме. Така, на Бончовата чешма, така се казвало чешмата, Бончовата чешма, самодивско хоро, което, нали, хората са видяли, че е оттъпкана тревата във вид на кръг. Цялата трева е била оттъпкана и са казали, че това са самодиви и самодивско хоро са играли тук. Като малка сме имали лозе, там вона е махала. Отсреща и сме отишли да нашите копаят, аз с овцето. И така както е лозето, нивата, срещ пъта и от другата страна ливада и една туфица така малка. Аз видях нещо, което ми направи силно впечатление, въпреки че съм била малка. Така направено кръг, като кога играят деца. И покри това едно жълто като яйце, когато го пържиш и го разбъркваш, ще такова нещо. Аз тичи при баба. Баба ма ела да видиш какво тука. Баба дойде и вика, айде не махни се от тука, не съм вгледжа. Вика, това е, тя ми го каза така, селсти. Това вика самодивско блювало, или повръщане на самодиви. И аз вече не минах в унали, вада избегах, че ме страх. Знаете така, къде е брано и мало слава стара? Така. И мало повръщане там. Така. И съм ме питала, какво това баба, кога повръщава самодив. Значи, за тая история, за тия самодиви, казвам ви съвсем истината. И ако някой не вярва, значи явно няма вяра в себе си. Това е било 95-6 година. Тук имахме заредък, голяма, сега съм сам овчар. Аз съм само овчар, с 4 овчички и 2 кози имам. Тогава имаше зареда с много ловце и една баба Неда на Пеко Иванов се казва, казваше, тя си ромашката се помина, лека и пърс, и се забави с овцете. И аз отивам да я потърса, така в долния край, сега как да ви обяснявам, тук местности, мога ви ги кажа, но това седно няма значение. Значи със стигането точно до една местност, едно завихрене на вятър. Ама завихрене не обяснявам. Овцете са, така казано по-нашенски, се набиха в търниците. Всичко изчезна и водовъртеж така се получи и всичко изчезна. Това е било за около, няма 10 секунди. Ти това си го видял? Да, абсолютно. Дори аз бех пометен от самата вихрушка. Дори аз бех пометен от това. Сега, какво е, аз съм сигурен, чул съм и други хора, че наистина това е някаква сила. Казвам, че наистина за около 10 секунди. И всичко, помете ме и мене, свима в търниците и край и приключи. Значи, има така по преданията, които го, така съм чел и по книги, има самодиско хоро. Явно аз съм попаднал точно тогава в това самодиско хоро. Значи то не вреди на никой. Това е някакво пресъздание на пресъздаване на мъртви хора, де да знам, аз не мога да ви кажа точно, защото не съм се занимавал с тирата. Аз съм по професия механизатор, тракторист. Но има пресъздаване в самата история. Това е пресъздаване на мъртви хора, които не знам. Нещо духовете се вълнуват. Абсолютно, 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 точно, права сте за това. Страх ли ги е хората тук от тия неща или не, са свикнали? Не, ама какво ще... Ама това е много странно. Аз не знам вие как така спокойно си разказвате за тия неща, ама това е... Не, защото не сме свикнали да...
да си вършат само дивите нагоре надолу по селото? Не, нямате. Те не се виждат. Невидими ли са? Да, те не се виждат. Вечерно време ли само да, се чуват? Да, само вечерно време. Те не се виждат, чува се и на другия ден, нали, като сиде, къде си играла е кръг, угаза на тревата. Те играят на кръг. Ти как си ги представяш самодивите? Ме те не се виждат. Нали ги описват там по книгите, че са жени, с бели ризи, с дълги коси? А това просто са излъгани. Книги така и пишат. Това, първо, това не е доказано в историята, че са доказани, са видяни като елементи, като елемент някакъв да е видяно. Това още не е истина. Това е дух? Това няма дух, материя, да, дух, който излиза книга явно от някъде и преминава през тази територия и за мен е това истината. Не може да се видят. Няма шанс да се видят. Вредят ли на хората? Не, никога. Това се случва в любимата на Радичков, северо-западна България, за която днес се казва, че е северо-западнала. Спомнете си Радичковия тенец. Днес той е пенсиониран, но е още жив в тишината на Плевелите. В забравеното от Бога и държавата село Шишенци се случват неща, които можем да ви разкажем само ние, когато Отечествен фронт продължи. Село Шишенци, някъде във Видинския край, е метафора на обезлюдяването. Повечето села вече няма хора, в повечето хора вече вътре няма човек. На тяхно място идват духовете, лоши или добри. Мистични същества, които издават звуци и плашат бабичките. Може да ги видите и да ги чуете, дори и да не вярвате в духове, трябва да признаете, че това е просто ехото на живота от едни минали години. Тук във вашето село стават някакви странни работи. Чуваме ги. Чувате странни ра? Чуваме ги от време на време, но не можем да кажем с точност и да бъдем категорични какво е то. Какво се случва в вашето село? Легендите, които се разказват. Село, да. Освен за легендите, най-напред бих искала да кажа, че много хора биха разбрали за тия легенди и биха ги видяли и може би чули някои неща, ако пъти ни се оправи. Ако можеше да се стига до село. Ако можеше да се стига, да, защото сме напълно откъснати от хората и от света. То може би тия неща се случват и се чуват тук точно заради това, защото сте напълно откъснати. Значи, тия неща не са само от сега. Още когато започнах тук работа, дойдох да живея в... Фактически аз не съм от Шишенци, тук дойдох да живея и да работя. Много интересни неща се чуваха, някакви гласове, които... как да ги оприлича, като някой казва, че са птици, други казва, че са чакали, но не може да кажем какво е. Значи това са гласове, които се чуват, извика нещо, някой човек извика ли... Женски глас се чуе, например, след това детски и след това се чуват много гласове и музика. Това нещо съм го чула още когато съм дошла тук. Значи това е преди 25 години, тогава пъти горе-долу беше малко по-добре. Тук цялото село го чуваме и го виждаме най-напред. Една жена, която живее там близо до гробищата, тя ни казваше, че чува някакви викове. Нощно време са викат жени, мъже, деца, нали, в група. И дълго време така тя споменаваше, ние не вервахме на тия думи. Обаче по-късно почнахме и ние да чуваме тия звукове. Чуваме в хор, викат се едно мъже, жени, деца.
И интересното е, че сега го чуваме, да кажем, тук мен ми се е случвало в едната от стаите да спа, чувам го тук, нали, минават из улицата и ама след секунди го чувам в отсреща, в полето. Като чувате тук от къщата, от стаята, показвали ли сте се на прозореца, примерно? Ба, показвала съм се, аз даже и сега излизам вънка, да ги чувам, като викат нощно време, не се страхувам от тях, не знам защо, обаче не ме е страх. А виждате ли? Не се вижда нищо, тие някои говорят, че да викат чакали. Има моменти, когато и аз ги оприличавам, но има моменти, които не мога да кажа, че са чакали, защото се чува някак си горе във въздуха. Във въздуха са ми я вики. Не може, нали, животното колкото и да... То не може да хвъркне изведнъж и да премине от срещната страна. Интересното беше, че те не са на едно место. Значи те започваха някак си така, като в дула долу, където е реката минава, от към гробищата. И вече може да ги чуеш във всички краища на селото. Нали, нощно време се чуват как викат, като на хоро се играе и на веселбана. Шум? Да, шум и се вика. Това е. И се вика. А весело ли е такова или? Да бе, да, весело. Играеш и се вика. Вика се, но като на хоро. Не може ли да има някакви млади хора тук в селото и да си спащат на хорото на площада вечерно време? Не. Това се чува тук надолу, къде е над гробището от среща. Там се чува някъде. Ако си самичък, може да се оплашиш. Защото като стане това нещо и ако си навън, така изведнъж ще оплаши някакво като паника, защото не можеш да си го обясниш какво е това нещо. Откъде идва? Откъде идва, как? Значи, чуваш го от тук, но едновременно го виждаш, чуваш и от другата страна. Това е нещо, което не можеш да си обясниш. Казвам ви, че има моменти, в които ме убеждават, че са чакали, нали, животно. Но има моменти, които не мога да кажа, че са чакали. И в тия моменти, в които мислите, че не са чакали, какво са? Знам ли, духове някакви, аз не мога да ви кажа. Като не виждаш нищо пред себе си, но все си мисля, че са някакви човешки духове, които не може. Един чакал може ли в момента да бъде и дете, и жена, и мъж, и да се издават тия звуци? Според мен е невъзможно. Абе, вието не е чакал, телевизор работи е... Абе, какво става отвън, бе? Кога излезе така на вратите? Ама тия едни тук Мита Пунов, они имаме оценки на уроки. Близо. Чакай сега да вземам пиратките, запалено, а? Ама с гърменето изчезва Христина, аз по мътна и не се обадиха. Целогодишно ли вият тия чакали? По цяла година? Не, сезонно. Те са сезонни виждания. Сега поне съм бивш лоджия, мога да ви разказвам за чакали. Ама казват хората, че по цяла година чуват тук някакви неща. Няма как да са чакали. Чакали, само чакали. Не вярваш ти. За това са чакали. Сигурен. Значи, което за самодивите ви казвам, че наистина ги има. Ама за чакай, за гласовете не вярваш? Не. Това, ама те не тук, хората чуват от тук. Не, че бяха до вратницата, се извиня. Видял ли си ги? Вратник, айде сега как да го кажа. Видял ли си ги чакалите? Не. Как да ти вярвам? Видял съм ги, кога съм бил на лов. Е, кога си бил на лов и аз мога да ги видя. Тук в селото. Тук не съм ги видял, но това са чакали. А и това нещо до сега никой от селото не сме успели, нали, да видиме, да се срещнеме. Айде чакали, викат чакали, да ги срещнеме. Кът вървим из полето, имало тук едно момче, има приятел отвъди в отсрещната махала и минава, точно тук минава покри мене. И съм го питала за краси, като, нали, за стане тъмно и се прибира по нощите. Вика, никога чувала съм да ги да викат, обаче вика, нищо не виждам покри мене. Какво и що е, никой не може да каже с точност. Има ли чакали в вашето село? Не знам какви са. Увиват вечер, ама кучета ли са, чакали ли са, аз затварям вътре. Страх ли да ме не изедат? Така е, като не съм виждала, де знам какво вика истина нощем. Мъжът ти какво казва по този въпрос? Епа да си мълча, че не са чакали, ами са нещо друго, ама какво друго и той не знае. Какво друго? Самодиви, сили някакви,
Ти не вярваш много на такива работи? Не. Я ми кажи, що твоята баба не вярва, ама ти разбрах, че вярваш тука. Какво се чува на нощно време? Чакали, били, не били, чакали? Дали са самодиви, дали са чакали, никой го не знае това. Чакали не мой вече, чакали има там къде и мовчари, има чакали, едат кози, едат, ама какво е? Ако са чакали, има и мъжки гласове, и женски, и детски гласове. Не, кое ка се вика, като изтича там някого е. Сега опитвали се, имало е тук една лекарка, рускиня, е била в нашето село и е чула тези викове и се опитвала да ги запише. Чуваха ги тия гласове, живееха тук в здравната служба. Чуваха ги и викаше ги запишем. Намериха от някъде някакъв хубав касетфон беше, не представя откъде са бутили. Не беше български, става просто хубав беше. И от, значи оставиха това, касетофона на прозорец. Това е било преди 5-16 години, тя тогава беше. Оставиха касетофона на прозореца, прозорецът е отворен. И като чуха гласовете, включват. В момента като включи касетофона да ги запише, записват се всички звукове, понеже и моите кучета, като чуят виковете на това, където ви разказвам, и двете започват да лаят. Записала е лая на кучетата, на петли, пеене, на други животни. Ели тези звукове не можат да се запишат? Не успявала да ги запиша. Значи записани кучетата, като лаят. Записани пиленца, които писукат нещо или такова. Записано всичко. Но точно тия гласове ги нямаше записани. Просто нямаше ги. Били сме няколко човека, нали не, да, не е само детето, да кажеш, сторило му се, няколко човека бехме тогава, не се чуваше това нещо. Не знам, не мога да кажа какво е, но няма обяснение за това нещо. Как си го обясняваш? Сега тук, жените, бабичките викат, че са чакали, че тя ги е стрея от самодиви. Тебе не те е страх обаче от самодивите? Не, самодив по-млади може да ме страй. Как си го обясняваш ти? Има си някаква природна сила, която никой не мога да отвърли. Вярваш това? Да. Ото много неща, някой казва, това са глупости, не е вярвам. Пак ми кажете, на какво прилича? Чуват ли са някакви думи или се чуват? Думи не, звукове. Звукове детски, женски, мъжки и така като биене на тъпан, да кажем. На тъпан нещо, това се чува. Заглъхнаха малко тия гласове така. И сега пак започнаха да се чуват. Тук съседното село, общината фактически, където е, ни казваха, че се измислям. Сега започнаха и при тях да се чуват тия гласове. Долния край. Така, на селото. Долния го казваме ние, образно казано, защото е от към нас, нали, в нашия край, от нашата страна. И те започнаха да чуват тия гласове, но казват го някои хора, не всички го признават, защото по принцип, ние българите сме малко скептици така на такива неща. Ти кога за последно ги чу тия гласове? О, аз не съм бил, не съм чул това. Това ли самодивите ли? Самодивите. Всяка вечер. До вечера, ако станем да спиме в селото, ще ги чуем ли? Ще ги чуете. Къде във филма моите сега? 6-7-8. 6-7-8 часа да сме на линия и да ги чуем. Ама гласове ще, ако мога да се снима това, гласовете различни, женски, мъжки, детски гласове. Е, па ли разбери му кое се. Ти какво казваш, че? Самодиви? Не мога кажа. То гробище тук има големия мора, отдавна измряле, зари има нещо от ония нашите, пря. Не знам дали има
възможно ли в тази земя заринати, за покрити с земя 2 метра да има някаква сила? Ли? Не знам как да ви кажа. Възможно ли? Па да знам, възможно ли? Легендата, която тук на село говорят за нея, е, че е имало някаква сватба. Значи, е, имало е село Гюринци, което е на около 2 км от сегашното село. И оттам е имало сватба, която е била тръгнала сега за съседно село или за къде ли точно, ни аз не мога да кажа. И татари са ги нападнали и са убили хората, и това са душите на тия. Сватбари, да. Значи аз пък друго ми беха казвали, че искали да се скрият ли сватбарите, защото видяли татарите и влезали в някаква пещера или какво ли, просто потънали. Значи цялата сватба, както е била, е потънала. Как са биле насъбрали, изведнъж изчезва? Потъват. Изведнъж всичко. Сватба? И? Сватбата и заминава всичко. Ама земетресение или в земята? Не. Просто потъват. И така съм чул, че са викала е живи са. Кървавата живи сватба. Живи са ги глътва да, на земята. Да, жива всичко. Живи са всичко, ти шли долу. Но все едно това е от сватба, поне така се говори тук, да, и се носят духовете на сватбарите. Легендите и истините, митологията и събитията, вярването и скепсиса там някъде между живите и умрелите. Всичко това го има в този резерват за таласъми, село Шишенци, Видинско. Има и такива стари български имена като баба Перка, която разказва истории за умрели. Умрелите са нейни близки и се викат от отвъдното. Как се казваш? Перка Нинова Генчева. Баба Перка? Баба Перка, откъде да. Си баба Перка? От тук съм си. На колко си години? 74. Какво става във вашето село? Има ли духове? Преди 13 години, още нямаше тия чакали, преди 13 години почина баща ми, а няколко си месеца преди той да почине, аз в тая барака имам котлон и подготвях за задушница. И нещо се чуха викове, ама така страшни викове и смех тук на улицата. Аз се оплаших, вземах тепсията с подробината, където ще пълна чушките и сармите и побегнах вътре. Татко вика, Перке, защо идваш? Викам, татко, чуса нещо, викам и мене ме е страх да стана вън. А аз само това казах, майка беше починала преди една година преди нея. Викам, мила майчица, ако си дошла, татко, да вземеш, много те моля, остави го, нужен ми още. И си направих вътре чушчета. Вече не се чу абсолютно нищо от тогава. После стана ли нещо? Стана. Какво се случи? Ми татко почина. Колко време то след? Първо почина на сестра ми мъжа и в София, сгази го един бразилец. С лека кола пред Младост едно, а те живеят Младост 4. Сгази го него, той почина на 6 август, на 25 септември почина татко, на 12 ноември, а октомври почина мъжа ми. В разстояние на няколко, почти си всеки месец съм имала погребение тук и бек направо пропаднал. Направо бех пропаднала. Сега се посъживих малко покри децата и така. Мислиш ли, че това е някаква лоша поличба? Та лоша е, за мен е лоша. Нещо от това, което си чула. За мен е лоша. За мен е лоша поличба. Та какво е, не мога да ви кажа. А ти си мислиш, че си чула гласа на майка ти тук? Еми аз така си помислих. Така си помислих и така и казах, викам, мила майчица, ако идваш, татко, да вземеш, многото моля, остави ми го. И тук, на деветини на татко, тук сме опънали маса. Деветини, кое е 9 месеца ли? Не, 9 дена. 9 дена. И ще вечераме. Той вика, дай Невено, нетка се казва, ние викаме Невено. Невено, дай да сварим главичката. Аз съм опекла хляб топъл, хубав. Свари ми главичката и така, както ядехме, без да съм, нали, упрела челюстите, че съм изгорна и издолна челюст, ми се пречупва горната челюст на 3 парчета. А сестра ми как седеше, седит мъжа ми, пътя на чело, а аз от другата страна. Тя като каза, како стана нещо с мене? Какво стана, Маневено? Без да е боли зъб, без нищо, падат и 2 зъба, до венец се прекършват. Викам, добре, де, какво стана сега с теб? Епа не знам как. Стана.
Духове ли са това? Не мога да знам. Не мога да знам. Ако сте малко по-модерни, може да решите, че в селото няма таласъми. Може да има, може би има полтъргайсти. Това е свърхестествено същество, полтъргайста, който може да бъде видяно само от деца, преди да са пораснали. Полтъргайста изглежда като златна рибка и може да те преследва от училище вкъщи. Настръхването е задължително. Още един случай е имало тук в селото. Пак така, по тия фрапантните. За полтъргайст. Сега, аз лично познавам жената, в която е станало това нещо. Сега, как да го обясня, не мога. Въпросната Лиляна, за която цяло село говори. Цяло село говори, да. Тя не обича да говори за това нещо. Но съм ходила в тях. Имам визуална представа какво представлява тая къща. В тая къща, където на тая доцентката Лиляна, нещо почнало да им тропа. Ама как? Тия отишли да режат дърво едно. И както резали с мъжа си, с тия преките тривони, шаранка да им викат, започнало да дрънка вътре в дървото. На железо ударил. И тя рекла, Стринка Яна рекла на Чичо Цанко, абе вика, дай да спреме, тук нещо има. Като ударил с брадвата, отсякала парче от дървото и вътре някакви пари намерили. Донаса това в къщи и почва да им се прави много пакости по дом. Много интересно разказваха хората, че както си ври котела на огнището, така изведнъж той се обръща. Котела се обръща и загасва огъня. Хвърчат вилици, ножове, нещо, нощите, където са там, където са месили хляба, се обръща и то, разсипва брашното долу, изобщо голяма патъргия било. Стринка, както била оцела в нощите брашното да меси, така се хвърляло мръсотия вътре в него. С извинение, човешки изпражнени. Откъде онова е взето? Това е къщата, където... Къде сме сега? В една изгоряла, разбита къща, без дограма стара къща, и без път. Където ви разказва една жена за духовите, които са фърчали, нали, съдове, чини, там къде са... Полтъргайст. Да, къде сложат и ама падне вътре. И това е станало след като, нали, са намерили тия пари, това. На полиците, сложено така стара, къщата е стара. Сложено полици дървени и на тия полици сложени чини, къстрончета, тенджери си наслагали. На другата сапун наредили в стаята и се хвърга в котела, където тя сложила на огъня, хвърга се кълъпа със сапуната. Без да се вижда сам, без да се вижда нищо. Значи мога да ви разкажа, даже тук ето където моята козичка сега там, бле. Тук е бил кмета на Шишенци тогава, Трифон Петров се е казвал. Той е бил лично с там придруженици някакви в тази къща, същата. Значи за влизане в къщата брадва. Брадвата както е брадва, нали знаете, с държалето, брадвата забива вратите. Забива сама се във врат, самичка. Значи там също, да, да, за това да, тя ме подсети. Да. Това ме подсетихте за това. Това е абсолютно истина. Пак ми кажи, влиза кмета. Влиза кмета са там придружител някакъв следе, знам сега от общината, там кмета тогава, в община е било, е било община тогава. Влиза и с влизането брадвата зад него се забива вратите. Огнището се разпалва, без да има никакъв огън. Огнището, там оджак, ние му викаме, това е дума малко. Ние бяхме там в къщата, видяхме. А, отдихте ли там? Отдихме. Значи, но се разпалва и... Значи, но фърчат парцали, излизат отвътре, значи това някаква сила е действала. Само тази Лиляна е била малка, не помна кой клас е учила, в началния курс е била. Само тя е виждала го във вид на златна рибка. Духа? Да. Тя е била малка тогава, може би 7-8 годинки. И виждала нещо. Сега какво е виждала, когато я питах, тя вика, не искам да говоря за това. От други хора съм чула, че е виждало нещо като...
като човече или какво ли, някаква фигурка е виждала, която се движи така по ъглите, скача насам натам, но другите хора виждат какво става, нали, как се обръща котела, как нощите фърчат, как друго, но това нещо не го виждат. Тук е живяла въпросната Лиляна. Да, тук е живяла Лиляна. Това е нейната стая. Да, това е нейната стая, Лиляна. Какво знаеш ти за нея? Еми, като... Ти помниш ли я като... Па помня, бе. Тя е по-стара от мене с 2 години. Какво помниш? Еми, помня, че като малка се и се привижда. Връчат, че ни е такова... Всичко са мести. Баба е на онова момиченце. Бабата, къде е горе? Коя баба? На Лиляна баба е. А, горе, бе. Ясемала е горе. Че доле става ад, значи плашат се, не сме за спът, не смеят. Онова тича, фърга по къщи, сваля. Кое е онова? Еми, невидимо нещо. Невидимото. Не знам какво. Това невидимото може. Ясемала баба и горе, та да е майна отдоле да се не плаши детето. Като го довеле от тех, значи то сигурно нещо е тръгнало с нея, ма какво е, никой го не види. Мушката им почнала на ония хора да се сече до саксията. То зимно време е било и биле вътре цветя. Мушкато, нали знае? Мушкатото, да. И почнале да се сечат. Сами, и почнало да им се прави пак оси от тех. Е, не и, сами. И си върнале детето доле веднага, не сме го държат тук. Значи лошото е вървяло с Лиляна заедно. Да. И Стринка Яна тръгва вече и не знае на къде да отиде. Лиляна се безпокои от това нещо. Ходили по врачки, не мога намерят ляко от никъде. Хората решават и отиват при врачка, всяко я е врачката, не знам. И най-после някаква жена от Бурилове в съседното село, 2 км от нашото, и рекла бе, ела при нашата врачка тук, вика на село, бе, бе, ти нещо стане. Нали, то чудото, вика, става за минути. И тя отишла там с влизането. Тя рекла, бе, жена, ти си, вие сте намерили нещо. Казва, да, намерили сме. Извадила от уния пари. Ни са турски, ни са гръцки. От кое време онова е сложено там, дървото е било доста голямшко. Един клен. Сега, биле намерили наистина, биле намерили някакво злато. За което говорите, че било клето, че и такива работи. Това нещо, което сте намерили, те явно са били намерили нещо. После тук от хората чувам, че било злато ли е, сребро ли е, нямам да представя. Откъде сте го намерили там да го оставите? Върнете го, вика там, за да се успокои детето ви. Оставили го и вече всичко е приключено. Връщат го там, Лиляна се успокоява, се едно, че я минало. После, какво се оказа? После мина се известно време и всичко спря. Какво стана, що стана, всичко спря. Защо не иска да говори за това? Няма да представя това. И от ония моменти, които се случиха тогава, значи тя не пристъпи тук изобщо. Но хора от селото, които са живяли по това време тук, които беха живи до скоро време, и сега има хора, които са ходили, но може би не иска да го кажат, са виждали точно това, което става. Значи това, като стане в едно село, всеки отива да види какво е. Нали? Значи доста хора са го видяли това нещо. Кой ти го разказа там, на тебе това? Но това... Лола Нина Дикова Лека и Пръс, тя ми е Лола, на моя баща е сестра. Тя ми е разказвала точно за това. Аз съм бил малък, това го знам и е със сигурност, защото се го разказва и цялото село. Когато попитате, всеки мога ви каже. Помнят хората. Доколкото си спомням, тогава разкопаха един гроб, ама не си спомням точно на кой беше гроба. И този човек, който беше служител тук в съвета, той го стреля. И тогава го закопаха пак. Това нищо не мога да ви кажа. Стрелял е по костите в гроба. Да. Но това съм си запомнил. Аз ще извадиха човека от гроба и го стреляха, нали, в ковчега. Деметка, това е дух имало вътре в самия ковчег. Ама не си спомням на името на човека. На кой не си спомняте? Името на човека, който... Който е изкопан. Който е изкопан, да. Но това го знам, че, нали, те го такова. Изкопаха го и го стреляха. Вампирясването. Та прекрасна идея. Идеята за вампирясването е типично балканска. За да не вампиряса мъртвец,
трябва да го пазите да не го прескочи котка. Циганите паслакат нож или ножица върху мъртвеца, за да се скъса връзката на умрелия с нашия свят, да не се връща умрелия. Въпреки това обаче наоколо е пълно с вампири, не знам дали ме разбирате, тази държава е пълна с вампири. Още вампири, която Отечествен фронт продължи. Клето злато. Клето злато означава прокълнато съкровище. Стават странни неща. Откривате злато, но след това откритие започва да ви се случват лоши работи и вие трябва да върнете златото на същото място, където сте го намерили. Тогава проблемите ви ще свършат. Духовете обаче не си отиват. Село Шишенци, те живеят там в резервата на таласъмите. Чува се сватбарска музика. Женят се самодивите. Стават ли странни работи тук в това село или ние преувеличаваме сега? Значи не мога да кажа, че стават странни работи, защото няма такива неща. Но това, действително, тия гласове са ги чули не само хората от цялото, а и други хора са чули. Сега спорят, че са животни. Но това са повечето лужиите, които искат да се докажат, че действително не така. И атеистите. Твоето мнение? Ами, моето мнение е, че има нещо. Не са животните. Не са. Това ми е мнението, въпреки че не мога да го докажа. А па колко злато има тука? Турците, когато са минавали там горе, има исторически път. Когато са минавали, са оставали тук и много хора са намерили. Но е лошо това злато, къде го? Намери го един от тошевци с тия... той го намери до една чешма с три чучура, една чешма, така малко по-горе от чешмата, че татко беше по-здравичък, не беше чак толкова много болен. И вика, айде перке с магарето да те откарам да видиш къде е намерил тошевци, иначе му взете от тошевци златото. Не съм мина много време и почина човек. Странни неща стават тук във вашето село. Ето, знам ли? Вашето село цялото клето ли е, според тебе? Толкова много истории на куп. Значи, нашето село, в интерес на истината, да. Честно казвам. Дори много време трябва да ви отнема, мога да разказвам много неща, но това са други работи. Селото ни е клето, отсякъде пропаднали сме тук и вече е на стъркване. Вече е на стъркване. Бедни, бедни ми, дядо Радичков, днешното твое място, там някъде в северозападна България, е пълно само с духове и отиващи се легенди. Тенецът продължава да живее там, където хората живееха в един Радичков свят и където днес просто живеят в беднота и в липса на път до селото си. Красотата на историите от този край продължават. Истината е някъде там в легендите и отиващите си красиви умове на възрастни хора. Това беше проектът Шишенци на колегите Надя Теодосиева и Боряна Телбис. Ако някой път идете в Шишенци, не забравяйте да си носите чесън в джоба и свещичка. Може и да не ви помогнат тия две неща, особено срещу чудовищната самота на едно отиващо си време